този епизод ще видите. Втория вод, който направих, така малко ми се разби сърцето. И за мен един мъж трябва да е много сериозен, а не да се държи като леке. Не ми е окей това. Аз съм подготвил две изречения. Аз съм подготвил може би 10 минути, подкрепени с факти, абсолютно всичко направено, да. Втората ми номинация отива при Габи. За Габи? Габи, съжалявам, че трябва да те номинирам. Тук играем игра, момчета. Ти си следващия напуснал къща на инфлуенсерите сезон 2. Здравейте и добре дошли в епизод номер 16 на къщата на инфлуенсерите. Време е да изненадаме инфлуенсерите. Един ще си тръгне днес, но по какъв начин? Преди да продължим, абонирайте се за канала и ни последите в Instagram и TikTok, за да следите всичко изкъсо. Благодарим на всички, които ни подкрепяте във всяка една форма с членства, супер чат и супер тенкс в коментарите. Оценяваме го. А сега е време да се появим в къщата и да обявим на участниците какво ще става. Инфлуенсърите се събират в хола по нареждане на продукцията и е време да научат смущаващи за тях новини. Ай, сега пак ще надупят. И са, айде, обличайте се за битка! Да. Шампиони! Вой, представете ли си? Не, мале, да, айде, дано! Готов съм, само да им мине главата. Всички ли сме тук? Да, май, Габи къде е? Да. Ело, здравейте. Както виждате, ние сме страшни гадини. Да. И сега това ще бъде показано по още един начин. Да, може да обърнете вниманието си към телевизора. А, 99 часа е добре. 99 часа, 00 часа. Идеята е, че сега правим елиминация. Ясно е накрая! Така че, сега всеки един от вас става, отива на беседката. На беседката има листчета и урна. На листчето пише своето име и отдолу пише две имена, за кого ще гласува, за двама човека. Връща се и сяда на диванчето. Всеки един ще излезе пред другите и ще обяви, ще каже, ще се обоснове защо е гласувал за точно този човек. Няма никой, който да е спечелил MVP, но Ронси има минус един гласа. Може да го ползваш сега, може да си го запазиш за по-нататък. Да, но трябва да ни кажеш дали ще го ползваш или не. Добре, мога, имам да мека още малко време. Имаш още малко време, да. Добре, благодаря. Това най-го мрази. Който е написал лището, излиза отпред и си казва доводите. Трябва да е истински довод, да си кажете аргументацията, с ситуация подкрепена може би е най-добре. А пропуснахме възможността. Да, само да кажа, че няма да си използвам сигурно за тези номинации, да. Ако не я използваш, може да. Да, окей, добре. Първо тук нека да дойде Гош. Тук има едно разбито сърчице. Да, защото с втория вод, който направих, така малко ми се разби сърцето, защото съм привързан към този човек. Добре, първият човек, за който гласувам, това е Габи. Въпреки, че последните два дни успявам да намирам общ език с нея, също си ми прекалено далечна като енергия. Чувствам те далеч от мен. И също най-малко си вайвам с теб. Отделно на това,
което направи на играта, все още има такава отпечатък вътре в мен, защото смятам, че не беше окей, лично за мен. Така, вторият човек, за който гласувам, е Котарачето. Гласувам за него, защото смятам, че той е много скрит играч. Това го видях по време на играта с Баланса и смятам, че чисто стратегически е добре да гласувам за него. Супер много ми харесва като човек. Нали, махам всички бъдици там с хомо нещата. Наистина уникален човек си, различен, запази го това вътре в себе си, не позволява никой да ти казва какъв да бъдеш, не позволява и чуждото мнение да влияе върху теб, както го правиш, така че искам да знаеш, че си уникален човек за мен. И да, но те номинирам. Томас. Едната ми номинация е за Габи. Готина си по принцип, комуникираме си, говорим си, но прекалено много спазваш етикета. Това с етикета ми идва малко в повече. Явно професията на хората. Да, може би имаш професионално. Добро утро! Другата ми номинация е за Анджи. Може би ти имаш малко професионално изкривяване. Това с непрекъснатите секс разговори, секс неща ми идва прекалено много. А и имаш таланта да се караш с всички. Не знам как да, трябваш да го направиш. Видях я с кумбата да се карат по стълбите. Да се караш с кумбата силно не е много трудно, ама... Само за имоти съм, това се караш. Да, с кумбата видях, с почти всички се е карал. Това, че я номинирам сега, не казвам, че всеки път греши във всеки спор. Ако сметна, че е права, ще кажа на всички, че смятам, че е права. Обаче и Алекс, ако беше права за моето виждане, сега да кажа, Алекс, ти си човек. Аз искам да попитам нещо, по какъв начин аз съм налагала нещо относно етикет, за да може тебе да те издразни. Защото аз не съм правила някакви забележки или нещо такова. Смисъл, аз как се храня или как вървя или как говоря, това как по някакъв начин, как ти влияе на теб негативно? Ами, за да го кажеш това като довод. Да, те номинациите по принцип тук са и на основа на това с какви хора искаме да живеем. Аз обичам да съм заограден с хора, които са малко по... По-ларш, да. Абсолютно. Доколкото когато спазваме прекалено много етикета, някакси се затваряме, може би, в себе си. Затова. Аз не съм на това мнение, но окей. Явно как ядат хората е проблем за други хора. Смятам, че за да номинираш някой, трябва да имаш някакви основателни причини. А не как яде. Анджела. Първо номинирам Перси, защото още от ден първи получавах подмятане от сорта изключвам това с какво се занимаваме, че е порно актриса или каквото и да е изключил. Или малко. Не съм Еми, не си, но си... Много ме е тъпо, че чувам някой да ми казва така, защото аз наистина не съм... Визуално. Да, то е смешно, но аз не разбирам хората, които се радват на такъв тип поведение. Аз лично, като жена, която харесвам жени, и рядко да харесам мъж, колкото и да се опитам, тебе никога не мога да си намеря нещо. В смисъл няма как да стане. А кумбата го номинирам, защото заради скандала, който имахме, помисля си, че му крещи. Освен това, защото и ме номинира предния път за някаква супер смешна... Нямаше реално някаква реална причина. Моята професия явно много го дразни, явно се комплексира, че една жена може да си изкарва парите сама, че не може да разчита на някой друг. Смятам, че това е достатъчен довод аз да го дразня. Все пак аз не съм дошла тук да се харесам на всички, както вече съм го казала много пъти. Аз съм дошла да покажа каква съм и че реално не всичко е така както изглежда. Това е. Перси, твой коментар. Аз ще го дам после. Много страшно. На това, което тя каза току-що. Да. Аз не съм подготвил две изречения. Аз съм подготвил може би 10 минути, подкрепени с факти, абсолютно всичко направено, да. Той също не е съобразителен, пък да не говорим и за Перси. Смисъл няма да коментираме. С какво не е съобразителен комбата? Ами, псовни, много ругаят, не се държат много като мъже. За мен един мъж трябва да е много сериозен, да се държи като мъж, а не да се държи като леке, с извинение. Не го приемайте лично. Ние сме дошли тук, реално, не да се държим като селендури, ами сме дошли да играем игра. Ама то аз съм си селендур, аз не мога да се променя. То това си ми е моето. Те може да виждат жена по един начин, аз виждам мъж по друг начин. Всеки си има собствено мислене над нещата и ние затова сме сблъсък на характери тук. Ние сме различни хора, няма как един с друг да сме еднакви и да се харесваме всички, което е абсолютно нормално. Господин Котараче? Ох, първият човек, който номинирам, това е Марианов, аз си предния път, а просто така смятам, че не си пасваме и нямам контакт много с него. Вторият човек, който номинирам, това е Анджела, защото
смятам, че създава излишно напрежение в къщата. Просто ние нямаме контакт с него, сега гледам, че не псува, сега така леко, така повече ми харесва, но все пак смятам, че не сме много еднакви хора, но... Коалицията е използвана дума, като теб те дразни постоянно повтарят. Ами... Извинявам се. То в началото така е, леко се... Ей, да се извиняват, няма да го променя това да, нещо, в началото то леко се дразни, но сега знам, че го казват по... отделно от мене, смисъл не е към мене. Смятам, че те ме харесват. Абсолютно, абсолютно да. Факт. Напрежение в цяло къща. Приемам го. Да, смятам, че тия скандали по някой път ми идват малко в повече. Ми вчера и с Нори, приема и Кумбата слушах за цигарите и за храната. И аз участвах в този скандал. Е, аз участвах по-късно в този скандал. Добре, благодарим. Така, моята първа номинация отива при Анджи по проста причина, че аз не смятам, че ти даваш добър пример на хората, които ни гледат, защото нали, няма да коментирам постоянното обсъждане на OnlyFans и какво си правила, какво са те карали да правиш, заеди какви с пари, според мен това е мега излишно и никой от къща няма нужда да го слуша. Но другото нещо, което за мен е по-главното, е, че ти казваш на хората с поведението си, че ако ти си имало трудно минало като дете, е окей да правиш нещата, които правиш ти. Аз не съм съгласна с това нещо, защото, както нали аз казах, аз също съм израснала по този начин, но въпреки всичко не съм такъв човек и смятам, че това е до нашите избори. Просто какъв мисля, човек? Ами не си снимам милите неща за OnlyFans. Супер, който както. Именно. Това е моето лично мнение и аз просто смятам, че всичко е до изборите, които ти правиш, а не така, до... Така, не ги правиш, че аз ги правя. Така, именно. Че приемам вота, да, че благодаря. Това е моето мнение. Да, аз приемам, защото съм казала. Работата си е работа. Втората ми номинация отива при Габи. Габи, съжалявам, че трябва да те номинирам. Ние с теб вчера си поговорихме, изгладихме си нещата. Причината, поради която те номинирам, е глобите за микрофона. Просто наистина ние нямаме кредити и това на всички ни идва малко в повече. Иначе напълно нямам лоши чувства. А изгладихте ли нещата? В смисъл, като да, кажеш, поговорихме си. Да, ние поговорихме, разбрахме се. Ти сега нямаш място в разговора, това е между мен и Габи. Тя, ако има нещо да каже, може да стане да го каже. Това е единствената причина. Ние си поговорихме даже, така мисля, че успяхме да си намерим общи теми за разговор. Просто наистина нямаше кой да друг да номинирам и много съжалявам, че трябваше да те номинирам. Просто глобите за микрофона, нали, че си забравя микрофона, мисля, че това ни идва повече на всички по проста причина, че ние нямаме кредити и знам, че ако продължава тия неща, ще останем без храна. Знам, че на всеки се случва. Идеята е просто, че при нея малко по-системно сякаш. Може би това ще накара да е малко по-сер микрофон ти повече да не го прави проблем. Да, всъщност това е идеята на тази номинация. Не да те засегна по някакъв начин. Даже напротив. Приемам. Да. Добре, сега ще ви дадем един апдейт за гласуванията до сега. КПД-то. Всеки има по един глас. Кутарачето има един глас. Анджи има 2 и Габи 3. Първият ми глас е за Анджи. По няколко причини. Главата му боли. Сериозно ти го казвам. Главата му боли, ако още един скандал направя с теб или чуя скандал да си включена и ти. Още от агнешкото и от когато купувахме последния път продуктите, излишно искаш да се включиш в абсолютно всичко нещо, което няма смисъл винаги. Остави някакъв път и на другите да пипнат нещо, да направят. Че не участваш в едно нещо, няма да кажем, тя не прави нещо, разбираш? Разбирам, не е да. Нужно в абсолютно всичко да участваш. И да правим скандали, да се караме. Ситуацията беше следната, аз съм молих 2 дена на продукцията за това агнешко да спечелим по някакъв начин агнешко. Исках да го сготвя аз. И аз исках да отида да видя една рецепта, да я направя, връщам се, тръгвам да го прави. Анджи да са две ръце. Чакай тук, така да го намажа малко това агнешко. Бута да прави, струва цялата витенска в олио. Усети ма, аз да го направя агнешкото, моля ма. Ти знаеш как? Ще го направя. Само искам от продукцията, спечелихме доста, аз ще го направя. От продукцията искам червен и черен пеперен. Двата пепера ми трябват. Моля ви, за да стане вкусно. И той да го нарежем. Той се еде с него, това е зелен лук. Чакай, леко да моля тъде сега. Знаем, че искаш да покажа. Абе, защо си такъв нервак, бе, брат? После нещо друго беше, че отгоре ще има ли станила, най-основно казвам, чакайте, сега ще видим, ще го направим. Се скарахме малко там, се постъпахме, да. После се оправихме нещата, обаче ми дори малко повече. И после магазина. Да, магазина направо. Ние бяхме аз, Томас и...
Вероника. Добре, а ти казваш, не трябва да си навсякъде, пък ти си навсякъде. Не съм навсякъде, как ще съм навсякъде? Ядничкото и магазина и казваш, ти що си при ядничкото и в магазина. Аз съм първата гозба, която съм направил сам в тази къща, защото нямах достъп да стигна до гозба да направя. Буквално нямах. Да. Аз обичам да готвя. Магазина също за първи път. Преди път Анджи беше на машината. То всъщност ние гласувахме кои да бъдем аз на магазина. Аз казах ако искате, просто съм добър с теб. Де да знам. Втория, който гласуваме, котенцето. Коте, нямам нищо лично към тебе. Ти си в момента човека, с който най-малко комуникирам в къщата. Искам да го променим това нещо. Да се говорим повече, да се разберем повече. Това е едната ми причина. Другата причина е подобна на номинацията ми на Веси. Мисля, че си слабото звено за сега в нашия отбор и може би ако те няма, ще сме малко по-силни. Това са ми двете. Нищо, това е. Обаче, може би някъде друга не силен, както ви каза, че може не всичко да е физическо. На паласа ще да ме преби на врата. Това ще да кажа, да. Да, така е, така е. Просто наистина нямам за кога друг да гласувам. Следващия, който ще даде своя вот е... Митко. Първият, който номинирам е Котарачето, защото ми го наби предния път. Аз не остана, си оставя магарито в кълта. Това, което каза, че съм арогантен, не съм съгласен с теб. Аз мога съм простак, факти. Мога псувам много, факти. Мога правя глупости, да, но арогантен не съм. Ако беше казал, че съм простак, псува, както каза, че псувам, абсолютно съм съгласен. Но арогантността не присъства при мен. Аз не съм арогантен по никакъв начин. Така смятам поне. Обсъдихте ли го това с него да му обясниш? Не, аз не съм арогантен. Това е доста арогантно. Окей. Габи е втори човек, за който гласувам. Габи. С тебе сме окей, само единствено ме дразни, че около 3-4 пъти направиха забележки за микрофона и ни помолихме всички. Не го мютвай никога, пак има такова за такова. Не го мютвай никога, пак има глава за това. Това е единственото, което ме дразни. Аз с Габи се разбирам добре. Говорим си, смеем се, играем си тук игри и всякакви неща, но просто, примерно, не ми е окей да се блъскаме за мисъл, от която вие така или иначе после взимаме 180 кредита и примерно на другия ден 100 кредита глоба за това смисъл. Не ми е окей това. Мисля, че е достатъчен довод. Габи. Номинирам на първо място Гош, защото още предния път той ми беше номиниран с причина не вайбване и не вписване в къщата, с което становище не съм много съгласна. Не, то не е отмъщение, смисъл. Просто ми е направило впечатление, че нали, не се обоснова достатъчно. Според мен се обоснова достатъчно. Как се, че просто с теб най-малко те чувствам енергийно? Да, ние също нали, не комуникираме чак толкова много. Отделно като факти ти казах, че това заради играта там, където не дигна ръка. Да, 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 но казвам, че не бях съгласна с някои други неща. Затова, нали, те номинирам теб, а и също слабо комуникираме с теб. Така че, нали, Рони, защото имахме словесна битка преди, нали, сега сме изгладили нещата, но с никой друг не съм имала словесна битка до сега. Аз не действам на принципа отмъщение вод за вод. Добре, благодарим. Ивка. Хора, искам само да ви кажа, че ме хванахте изключително на подготвяне. Много го мразя този момент. Не знаех, че днес точно ще има номинации. Беше кофти изненада. Първи ми глас отива за Томас. Поради същите причини не харесвам хора, които са изключително големи стратези или поне така изглеждат. За мен е изключително силен играч и много голяма конкуренция. Плюс това е в други отбори. Не искам да имаме по-силна конкуренция от червения отбор, защото с Дидо в отбора стават изключително силни. И ги номинирам. Не и двамата. Опа! И го номинирам поради тая причина. Той е човек, който мълчи и наблюдава, човек, който... Отвратителен, бе, кажи го, отвратителен човек. Не, не съм казал, аз много те харесвам. Аз наистина много те харесвам. Да, аз наистина. Ако трябва да съм честна, ако го бях срещнал извън къща, най-вероятно може и да има някакви други взаимовръзки. Къща, що пък не може да има? Защото тук играем момчета. Втората ми номинация отива при Габи. За съжаление. Всъщност не за съжаление, да, аз не си сменям... Ей, везна, страшна работа. Да, от зодията си. Знай, от зодията. Първо, глобите с микрофона наистина бяха много пъти. Ние всички мисля, че имаме по една глоба, която сме направили, но ти го правиш многократно. Не мисля, че... Всички имат по една глоба, има някой с повече също. Окей, добре, имаме всички. Всички сме направили някакви гафа в някакъв момент, но ти... смисъл, не знам защо продължи да го правиш, при положение, че ние не създаваме съдържание, ходейки до туалетната сигурност. Другото, което ми направи добро впечатление и не чак толкова добро и двете, и Ниян да има в тебе, след номинациите, които направихме преди 3 дена, нали така беше, преди 3 дена ти промени коренно поведението си. И което го забелязвам и виждам, че се опитваш да се интегрираш в нас, виждам, че
в общността. Виждам, че искаш да поемаш инициатива, което е супер яко, но не на време, според мен. Инициатива за какво? Еми, виждам, че проявяваш инициатива да участваш повече, обличаш се по по-различен начин, искаш да имаш главна роля, което е супер и веднага виждам... Аз и преди това съм била активна хора. Окей, аз не съм го забелязала. За чистене... Не, за чистене това да... Разговарям с хората. Добре, на ниво комуникация виждам разлика и много бих се радвала да общувам с теб извън къщата, защото наистина би могла да ме обогатиш изключително много. Аз се възхищавам на жени като тебе, защото аз съм шлак в сравнение с теб. Тоест, ти я наказваш за това, че тя иска да се впише. Добре, след първата номинация, като са е казали хората, какви са и тя са прави да се интегрира, как да го направи по-така, че да не бъде? По-скоро виждам някаква промяна и си мисля, че заради това, че ние сме те номинирали и ти решаваш да го направиш, обаче за мен е изкуствено. Не знам дали е така, аз сега просто предполагам. Не, има просто хора, които се отпускат степ бай степ, нали, стъпка по стъпка. Предполагам да, просто това ми направи впечатление, но те уважавам изключително много. Кумбаревски. Защото е написал Кумбарлякис, сега трябва да ти го променим на нещо друго. Първият ми вод е за Анжи, за това дето се скарахме, защото аз си помогах да поговорим, тя почва да говори над мене и не е само с мен тази комуникация, то е с всички хора, когато се опиташ да говориш с нея, тя те надвиква. А не, аз не се бъркам, аз те питам като човек, ти седиш и ми викаш бата, аз ти обяснявам някакви нормални работи. Не ти викам, казах викаш ми. Не ти викам, обясниш ти като нормален човек, не знам. Не ми обясняваш като нормален човек, ти ми викаш. Аз ти казвам, ала те питам нещо, ти почваш да ми обясняваш някакви работи. Аз ти казвам, че аз искам така нещо. Ама аз не съм казвал такова нещо. Един вид не уважава комуникацията с теб. Смисъл, уважава твоето мнение. Какво е? И един вид не те слуша въобще какво говориш, просто е важно тя да си изстреля нейното и после вече какво тако. И общо се скарахме за глупост по мен. Аз мисля, аз много мраза се карам с хората, не обичам, не смятам, че съм човек, който е на конфликтите, на... Да, също. Ето, дори не съм се да изказва и дига ръката и тако е, затова не. Не, на тебе начах да мога да се изкажа после. Да, затова ми... После като излъчат епизода, ще видиш, че реално си в грешка и не съм ти викала. Ама не, аз ти помогна да поговорим на страни. Ти беше човека, който се опита да ме надговори. Аз не съм ти повишила тон по никакъв начин. Приемам вота ти, благодаря ти, уважавам твоето мнение и го приемам, няма проблем. Както ти приема моя вод, така аз приемам твоя вод. Абсолютно, аз просто те помогнах да поговорим на страни, тъй като аз не съм от хората, дето ще се развика и така пред всички да ме гледат, всички да ми гледат сеира. Помогнах те поговорим на страни и ти почвам обясняваш някакви работи, което е съвсем... Нали, но има разлика между обясняване и викане, защото се бъркаш. Ама дама, аз не те викам ти да ми обясниш нещо, аз те викам аз да ти обясня нещо. Смисъл, аз ако искаш да чуя твоето мнение, ще ти кажа, жела да ми кажеш нещо, не да ти кажа... А ти откъде знаеш, че аз желая ти да ми кажеш нещо в случая? Еми, защото аз съм, нали каза, че преди път не съм ти казал нищо в очите и за мен комуникацията с тебе ми е по-трудно, отколкото не комуникацията с тебе, затова не си говорим. Да, смисъл. Да, аз затова не си комуникирам с теб, да, така е. И затова, това ми е предостатъчно, аз просто... Добре, благодаря ти. Моля. Втория е Дидо. Първата причина е, че е мега силен играч, видяхме го още преди къщата. И това също това е единствената причина. Супер добър играч заедно с Томас. Предния път намирах Томас, пак е от техния отбор. Това е чисто стратегически. Видяхме го, че е добър във всяка една, в смисъл в пъзели, в физическа подготовка. Късмет има супер много. Той човек, бате, е роден в... Той е роден на Исус Христос на датата, няма значение. И общо взето, това е единствената причина. Супер много си говорим, супер много ми допада като човек. Показвам ми супер много работи. Винаги ми е помагал, винаги помага на всички останали, никога не е казал оправите се и така нататък. Винаги е готов да, така, да помага, не е против партията. Най-важното. Най-важното. Съм против и за. Пак само положителни неща. Направо ти, Дидо и Томас, съберете някъде си да правите друга партия. Ами, може да измисляш. Просто наистина е супер силен играч. Аз това го смятам за заплаха. Смисъл, не за заплаха. Да, и за заплаха. Ами, то си заплаха. Какво? То утре мога да елиминира. Ами, така е. Утре е така някоя битка, ще кажа, има гърбо и готово. Така ще си тръгне. А Перси не е ли силен играч? Не, сега ще му забием на неба. Ема, Перси, какво да ви кажа? Ние по цял ден сме като дупа и гащи. И с него, и с него. Кой е дупито, кой е гащите? Еми, зависи, редуваме се. Да не се ревнуваме. Марианов е... Той е космите, не защото е черен, защото е най-слабичък от тримата. Това е. Има още три гласа. Първият ми глас е за Анджи. Не е защото искам да се чувстваш нападната, но искам да ти кажа какво мисля. Първо, че започна с много хубавите неща, защото за мен ти си на много добро същество, имаш много голям потенциал, който въобще не си намерила.
не искам да се чувстваш нападната от нас, защото така звучи много тъпо. Но има още много неща, които да учиш спрямо поведението ти. Защото си много нервна, това го предаваш, не заставаш, нещо много важно, не заставаш зад решенията си, не се обосноваваш според мен правилно, за да можеш да бъдеш разбрана дори от мен. Смятам, че всеки от нас дрънка по някой път простоти, но трябва да има някъде някакъв баланс в цялото това нещо. И това е, нямам нищо лично. Просто е, нали, мисля, че казах достатъчно. Дори си говорихме на много сериозни теми с нея, които доста неща тя ми обясни, аз си казах и така. Аз смятам от моя гледна точка, че аз прямо нея съм заровила томахавката, не знам за нея. От моя страна е искрено, надявам се и от нейна страна да е. Аз въобще не съм дигала томахавка, ако трябва да съм честна спрямо теб. Аз просто имам моите ценности, които ти малко ми нарушаваш. Но пък имаш други качества, които аз много харесвам в теб и затова ми е толкова трудно. Просто нарушаваш ми наистина ценностната система до някъде. И това какво всъщност аз искам да покажем като едно цяло ние всички тук. Втория ми глас е за Дидо, а само да се успокоиш, ще се обоснува. Но от тъпите номинации аз ще се е по-трудно, ужасно. Има някои неща, които ме дразнят леко. Едно от нещата е, че понякога усещам една нервност в теб. Опитваш се да си навсякъде по някакъв начин, като шефа. Не знам как да го... Това съм забелязала, може да не е така. Мога да дам няколко примера. Примерно, не ми хареса това, когато бяхме тук и ти каза, че ти ще прецениш кои роли и кой как ще играе, което моето чувство за справедливост... Това ме беше роля в играта. Аз смятам, че сценаристите и че те са дали баджовете, това е моето мнение, баджовете и са казали, нали, ние да си изберем. Аз не съм казал, че... Всъщност каза, въпреки че аз много добре чувам хората какво казват, това сега ще ти върна това, което каза, въпреки че нали, продукцията е дала вече роли. Режисьора е той, дето казва, тая камера искам тук, звука го искам там, застанете така, някакви такива, това са по сценария работа. Аз съм режисьор, аз ще казвам сега камерата да бой да поставя на тук, и ти идваш да славаш тук. Просто ти ще пипаш камерата, това е. Нищо повече. Аз ще казвам къде да я поставиш, това е. Фактически режисьор е като директора, това е дето. Почувствах се така, като се едно по лични, може не съм права, ти може да си казвам по-професионални, но аз го приех по-лично. Изобщо нямаше нищо лично. Казах единственото, което е, че ще приема ролята на режисьор сериозно и искам да направим възможно най-добрия филм. Възможно. Няма нито една лична причина и мотив да кажа нещо друго. Самия начин, по който го каза, мене ми прозвуча заплашително. Не съм имал никакъв мотив да е заплашително. Възможно е да е мое мнение, защото преди това ти ме номинира. Не казвам, че е абсолютно чисто моето възприятие. Да, няма проблем. Разбирам те напълно. Но така се почувствах. Аз знам какъв човек съм и понякога може би реагира малко по-остро. Това е защото винаги, когато обсъждаме нещо, става голяма какафония и ако някой не се извика да създаде малко ред в ситуацията, няма да има никакъв ред. И това е може би защо изглеждам повече, искам се налагам мнението. Няма проблем да не го правя. Това е, ако ви дразни това нещо, кажете си го. Нямам намерение. Но това е само за мен, не става въпрос и аз се почувствах. Аз не казвам, че това аз се почувствах така и това много ме подразни. Да, разбирам. Аз спомня разговора ни тук, за да то беше много приясно. Още вчера беше това нещо. Да, също така, ще дам и днеска за пример, защото за мен е правилно. Да кажеш това нещо на Габи, защото тя, каквото и роля да получи след това, тя ще се почувства второстепенна и беше навсяване на нещо абсолютно ненужно. Добре да кажа и аз сега. Идеята ми да кажа на Габи не беше изобщо нещо да я унижая или да направи още много. Беше ми точно, или да думата, която каза. Идеята ми беше да я подготвя, че нейната роля е по-кратка по това, което видях в сценария. Да не е да дойде тук, да го прочете и да й стане тъжно. Това беше единствената роля и това ми беше точно в главата. Затова само на нея казах ролята, да може предварително да чуе, да не е пред всички и да й стане тъжно и да каже, на мен няма нищо, а пък съм главен актьор. Това ми е единственият мотив. Да го кажа и само на нея съм ми казал ролята. Очаквах гласа от Алекс 100%. Тя ми се издразни на един-два момента, което
не беше причината, аз беше причината мисията. Остават още двама, които да дадат своите вотове. И в момента Анджи и Габи са с абсолютно равни гласове, 5 на 5. Нори, заповядай. Първи ми глас е към Анджи. Говорим с теб, обаче просто, особено и след скандала, който имахме, ние се разбрахме. Надявам се, нали, окончателно, нали, всичко да сме се разбрали една към друга. Просто ми дойде в повече цялата тази енергия. Аз супер много ми повлия и когато ти се скара с Алекс, което аз даже въобще не бях замесена в това нещо. Ревах като обезумял, пък нямах нищо общо с това нещо. После като се скарахме с тебе, се ядосах даже повече на това, че не изслушваш, въпреки че казваш, че го правиш, не изслушваш, аз не мога да се изкажа, ако тръгна се да го правя, че ме прекъсваш постоянно и аз накрая ми кажеш, че съм разбрала, но аз не съм сигурна в това нещо и просто има много голямо напрежение, на което много ми влияе на мене. Иначе аз нямам проблем, говоря се с тебе. Първото ми реване тука даже не беше свързано с мен. Беше някаква тяхна си драма, дето аз пък въобще ни в ръкав не бях свързана и аз почнах да рева за това нещо. Толкова бях се натоварила. Втория човек е Габи, за жалост. Виждам, че се променяш. Много го оценявам. Веднага видях, говорихме си с тебе, всичко е наред. Просто някакси с другите много повече си имам. Може би, защото една седмица бонус, дето се вика. Оценявам наистина това, че се опитваш да комуникираш повече с хората, с мен, доста си говори. Просто някакси все още не мога да те усетя и това не е проблема в тебе, просто така го чувствам. Аз ли останах? Ти остана и... Ще режем глави. Валим се търна. Резултата все още е равен. Първата седмица номинирах Веси. Смятам, че първата ми номинация, после го казах, беше малко повърхностна. Не си говоря с нея. Не беше много игрова ситуация, може би. Според мен Веси не беше никаква заплаха за мен, освен може би една екологическа задача. И смятам, че мнението ми там беше, може би, от гледна точка да не засегна някой от момчетата в случая. В смисъл, един вид малко така мъжката да го... Да, да бутна некоя момиче в напангала, да го избутам от скалата. Да. Чисто мъжка солидарност, да. Айде, да, чиста солидарност мъжка, което смятам, че е напълно нормално, но сега вече е време, смятам да номинирам Томас. Томас е един от хората, които може да повторя Ивка, може би. Един от хората, които може би най-много наблюдават, един от хората, които са прекарали близо 3 месеца на плажове, на еди какво си, изиграва супер много физически игри. Един от хората, които смятам, че е доста по-психически устойчив от мен, защото аз на третия ден бе готов да... Няма значение, не мога да казвам. Кажи да кажи. Еми, беше ми много мъчно за детето, признавам си го, като го видях първи два пъти. И Томас смятам, че е човек, който би издържал на абсолютно всякакви условия, каквито може би, аз честно казвам, не бих издържал. На глад, много бих издържал, но до определено време. На психоатаки бих издържал до определено време, може би, както и на, може би вече както се заформят сега, и някои драми, така, напречки, скандали, на които смятам, че Томас би се справил много добре. И смятам, че той също така като за финал е много голяма конкуренция на абсолютно всеки един. И това е моето мнение за Томас. Надявам се, нищо лично към личността му. Аз с него всеки ден си говоря, с него всеки ден се базикаме. Повече не дей. Край, спирам. С него всеки ден се събираме. Първоначално, като го видях за първ път, мислех, че е така малко по-дръпнат, но... Аз съм мислех, че е така вече Букук. Но във времето след това, този човек за мен се промени супер много. И аз го приемам като точен човек. Като го видях, викам, то сте някакъв Букук. Не, защото да са социалистите, са това сред като... Е, сега ще видиш, ще те номинира другия път. Моля да почнем, че имам доста дълъг разговор. Айде. Да. Втората номинация е за Анджи, като отговор на нещата, които бяхме нападнати, аз и кумбата, че сме се ландури, не сме едикви си, как държиме с жените. Това са отвръпчем леко от 5 кладеница вода вадиш в момента. Буквално, ние се държиме с жените по изключително уважителен начин. През целия ми живот съм се държал по уважителен начин. С моите приятели се държа по уважителен начин. С майка ми, с баба ми, с всеки, който видя. А когато наричаш една жена, това няма абсолютно нищо общо. Слушай ме, това няма абсолютно нищо общо. Било наречено в рамките на базика. Никога не бих нарекал жена директно в очи да го кажа. Ма или... ти ми го каза 4 пъти. Не съм ти го казал. 4 пъти всичко е било каза в рамките на абсолютния базик. Ти просто явно първия ден не си ме разбрал, защото после дойде ми се жалваш и да ми обясняваш как те приема. Пак аз не съм те бил отритнал. Ако съм бил отритнал някой, ще го отритна още първия ден котарака или да стане нещо с него. Момчето се държи абсолютно адекватно и нормално. За там просто това обяснението сега за
Да. Абсолютно, абсолютно по никакъв начин не е било насочено към абсолютно никой да бъде наранен, пребит или каквото и да било. Твоите аргументи бяха изсмукани там от пръстите, ние сме били селяндури. Аз не смятам, че ние сме селяндури, смятам, че влизаме в роля да разнообразяваме. Аз говоря за теб, не за най-вече за теб. Сивото ни ежедневие да разнообразяваме. Моя речник бих казал, че е доста по-богат от твоя, както и житейския ми опит доста по-богат от твоя. Така че ако искаш да излезе от ролята ми на шоумен и на човек, който ще си прекара времето малко по-забавно, мога да го направя без никакъв проблем. В дебат не ме спечелиш и една точка. Така, продължаваме напред с номинацията ми към Анджела. С Анджела първия ден още. Тя дойде, тъй като видя може би моя неприязан към нейната професия, защото това за мен не е професия, но без значение, ще се аргументирам и за това. Дойде да ме попита дали бих могъл да се разбираме. Аз това не съм по никакъв начин го отрикнал от нашето ежедневие общо. По никакъв начин аз не съм ти пречел, дразнел, обиждал или по какъвто било начин да не комуникирам. Ще се изкажа накрая, нали мога? Да мога да си продължавам монолога. По никакъв начин не съм те удритнал като човек. Даже ако видиш след това в клюкарника, съм ти направил една камара комплименти. Още на първата ми номинация, че се грижиш, че готвиш, че се опитваш да правиш всичките неща, които една жена е напълно нормално да е загрижена за цялата група, за цялата група и да се опита да покаже. По никакъв начин това не е свързано с... По никакъв начин не те осъждам за OnlyFans-а като човек. В смисъл, аз съм ти дал шанс, една седмица шанс съм ти дал. Нито един път не съм те отритнал да комуникирам с теб и да кажем ти марш тук и така нататък. Така че това беше още онзи ден, като ми го каза навънка. Обличам рокля, мале, каква е тая рокля? Това е било... Излизам на двора. Добре. В смисъл, за мен това е достатъчно. Аз ти чуеш разговорите, сивка тебе ще стане лошо, без значение, да. В смисъл, това са глупости. Ние играхме гейове 5 дена. В смисъл... Аз много добре знам защо ти са обръщаш и така към мен. Не, аз ще довърша. Да. По темата с комплексите за пари. Това не знам откъде дойде, разбираш. В смисъл, това... Не, относно работата ми, защото първата ти номинация беше към мен за... И то, не. Защото има... Ама това са... Не, вярно, това са показали. Аргументът ми... Е, тук ще ми чуеш целият аргумент. Това са показали, аз какво направя? Аз съм бил вътре... видяла, това съм чула. Аз съм бил вътре 30 минути. Те буквално казаха, аз номирам Анджела, защото еди какво си. Аз това виждам, това е монтирано, така излиза. Съжалявам, че си виждал. Ами то това... Ама те момчета тук го казаха 5 пъти, че са монтирали, защото сме били вътре по 30 минути. Няма значение. И напротив, огромно значение има. Огромно значение има. Това не променя нещата, които си казал. Да, това не променя това, което казах. Абсолютно не променя. Абсолютно. Аз съм си обяснял. Абсолютно. Абсолютно не ги променя, но ти не си ми чул аргументацията след това. Защото той е било така нарязано, в смисъл ти го приемаш. Ти имаше възможност да изкажеш своята аргументация предния път, нали така, Павка и Цак? Ти трябваше да застанеш на предната елиминация и да си кажеш аргументацията. Сега момент. Стой. Да, продължаваме след... Ама явно предната номинация не е било момента. След комплекса за парите. Това според мен е направо... Е, то е ясно. Да, то се вижда. Тежко комплексирани сме, да видиш. Ние сме толкова... Морал не е толкова нисък. Не говоря за теб да, конкретно. Да, толкова ми нисък морал, че толкова тежко комплексиран, че изкарваш по $500, като снимаш до 5, че направо разбираш. Утре ще ходим аз да го правим. Както и да е, продължаваме напред. Ами давай, ако можеш, така, давай. Номинацията, ама аз това беше отговор към тебе, който ми даде ти в момента за селандурите. Ние сме изключително културни момчета и пак ти казвам, че речика е доста по-богата от твоя. Това. Добре, благодаря ти. Продължавам напред с истинската ми номинация вече. Това беше отговор. Така. Анджела пошла да реве, да обяснява какво се случвало, колко било тежко. После винаги съм бил лицемер, като тя първия ден дори тук на място ми стисна ръката и ми каза, да, аз това вика го знам от първия ден. Вика, той ми стисна ръката. Няма проблем, аз знам. Аз от първия ден знам, че той не ме харесва заради моята работа. А всичко е точно, аз нямам нищо, в смисъл, аз те харесвам и това е. Няма какво повече. Да, не, няма проблем. Ама вижте какво, нормално е. Първа седмица сме, нормално да се номинираме за някакви неща, които не се познаваме. Има го на камерите, да. Според мен е дволично, защото ти реално каза, да, аз ще изключа факта, че ти имаш OnlyFans и аз после виждам на екрана. През цялото време с теб. После виждам на екрана, ти казваш, номинирам Анджела, защото се занимава с OnlyFans. Ама ето това са го отрязали. Точка! Ама аз това виждам, край! Добре, супер, страхотно. Точка. Да, това тя ми стиска ръката, казва ми, страхотно, приема го. Аз още първия ден, аз имах абсолютни предразсъдъци, естествено напълно нормално, след това една седмица съм комуникирал по всякакъв начин с тебе. За OnlyFans-а смятам, че не е нормално в днешно време да се налагат стандарти, нещо, което за мен не е, би трябвало да не е нормално, да се налага като нормално.
Смятам, че примерите биха били по-адекватни, по-нормални и обществото би могло да вижда някакви позитивни примери, някакви смисъл по-благо, морални издържани, защото в това общество трябва да има поне някакви граници на морал. За жалост, нещо общество е станало така, че ние се опитваме да замажем нашите куши, простие, които правиме, с това, че това е работа и разбираш ли, било нормално. И всичко трябва да се приема. Не, не трябва да се приема абсолютно. Такива неща за мен са неприемливи. Момичетата за мен трябва да се образоват, да учат, да се развиват и да върват по трудния път, както съм вървял аз 10 години, за да си изграда YouTube канала и да имам партньорство, да имам така нататък такива неща, както предполагам и майките, и бащите на някои хора, в частност моята, която 30 години е работила в болница и получи инсулт накрая заради това нещо, и Саша Лой да работи като медицинска, като сестра в училище, за да не е лошо повече, както баба ми, която е работила 30 години като шивачка, жената, за да може да си изгради нормално семейство, добро образование, макар да не е била, да не е скървала по 10 000 лева, тя на мене ми е дала абсолютно всичко, което съм имал нужда и е изградила едно силно, структурирано и смятам, че доста така морално семейство, в което аз мога сега да ги предам тия неща на моето дете, което се надявам да вземе примери от мене. И горе-долу ми е това. Смятам, че не е нормално в днешно време да се изкривява представата за нормалност, защото тя е тотално изкривена, само виж социалните мрежи, и да бъде нормализирано. Обществото трябва да бъде критично, а не да бъде толкова изкуствено толерантно. Аз не съм от тези хора и го заявявам за пореден път. Заявих го и предния, просто е било изрязано. Ще го видиш, ще го дадат 30 минути. Не, няма да го дадат 30-20 минути, но да. Добре, няма да го дадат, страхотно. Така. Еми, мисля, че за момента ми е това. Благодаря ти, нямам какво да кажа. В смисъл, всеки си има своето мислене и виждане над нещата, който както. Моята номинация беше с повече думи от нейния речник. 20 минути обяснявах, даже може и още да обясня. Обаче вече ми тупаше главата, защото много се изнервих. Анджи по никакъв начин не ме разбра, защото тя си знае нейната и аз го обясних в началото на моята номинация, след като номинирах Томас, че тя си вадеше от връбче мляко, си стискваше и от 5 квадратца вода вадеше. В смисъл, тя си менеше мнението постоянно. Аз бях номиниран, затова съм лицемер и не уважавам жените, което другите 10 жени в къща, 15-20 хиляди жени в къща не го казват. Да го казваш, защото е много, супер нормално, това е професия. Това за мен не е професия. Това за мен е лесният път към успеха. Успеха в парите. А успех в парите не се избирява в нищо. Аз не съм го виждал в такава светлина никога. Ние ще спим днес на едно лего тримат. Ние се познаваме само от тук реално с него и знам, че е интелигентно момче, но той като фана да говори направо тежко ми стана. Не бъл. А в същата ситуация е бил и той. Безпаричие, работил на безпаричие, момчето продължава да се бори, макар да е трудно. New selfie still I die. Това искам да кажа. Който както. Който разбрал, разбрал. Той никой не е разбрал. Nude selfie still I die. Това е. Аз няма да... заради вашите изказвания за моето мило, което се снимам и това, което аз се занимавам, ви няма да ми промените моята професия в случая. Аз оценявам вашето мнение. Всеки си има собствено виждане на нещата и аз го приемам. Няма проблем. Ние не искаме да ти променяме професията. Никой не е казал, че иска да ми променя. Аз казвам, че няма да я променя. Ние искаме да дадем пример на хората, които ни гледат. Добре. Има и труден път. Че не може при най-малката трудност ти да прибягваш към това да правиш това, което правиш ти. Добре. Това е идеята, която ние се опитваме да покажем всъщност на хората, които ще изгледат това нещо. Супер. Така или иначе, Анджи, ти си следващия напуснал къща на инфлуенсерите сезон 2. Имаш един час да си събереш нещата. Благодаря на всички, с които общувах. Радвам се, че бях тук и че аз показах, че реално не всичко е така, както изглежда. А поне аз така смятам. Кой какво мисли, мене ме боли дупето с извинение, даже и без извинение, така да го кажа. Благодаря ви, че бях част от вас. Смятам, че с някои хора от вас ще си продължим комуникацията след къщата, за което много се радвам. А другите, живи и здрави. Това е, което искам да кажа. Да сме живи и здрави. Нямам за кой да гласувам в момента. Не, слушай се. Аз имам много лесна комуникация с жени. Мъжете, да, аз разбирам. От мъжете винаги ми е било супер трудно да общувам, освен ако не са гей хора. Да, ти си мъж, аз имам някакъв респект към теб, защото аз те гледах. Аз много те уважавам за това нещо, между другото. Аз ние ще станем приятели, ще почнем да комуникираме малко повече, другия път няма да е за тебе най-вра. Надявам се, че трябва да ме опознаеш. Няма нищо лично, буквално за това, че аз съм... Изобщо нямам никакви лични мотиви от тази гледна точка. Това за игрите, мисля, че може би в някоя игра може да подведеш, но ти показа, че си силен играч, мисля, че ги пръснем дори. Сега не знам колко силен играч, защото аз тук ми е за първи път, аз никъде не съм се... Ама,
тести. Се доказваш, човек, ти се доказваш. Да. Това много ми хареса, когато бяхме отборната битка, че ме слушаш, като ти казвам, напрекът капитан. Това за мен е много важно. Аз те слушам, защото те гледах и аз, когато още разбрах, че аз имам респект към теб, защото ти си силен и умен човек. Все още сме отбор. Да. Това, че съм те номинирал, не означава, че не те харесвам. Това искам да знаеш. Просто искам да ти кажа, че аз много трудно общувам с мъже. И както виж, гледам и леко спирси да общувам и с теб, защото ме е. Ти не виждаш, че всеки ден си общувам повече и повече. Ще се отпустим, всичко ще е наред, няма драма. Айде да ходим да пием вино, че го изпия тяхната кожа. Не сме грешни, аз сме безгрешни. Бате, баца няма, аз тръзвам. Съжалявам, наистина, това път за мене, не, другия път, просто знам, че нямаше да има друг път. Аз знам, че гласуваме, защото нямаше такова да гласуваш, това е ясно. Какво да направ? Аз се гласувах за моят човек по същата причина, му казах, че. Има, това е, бъде. Велико. Та за някакъв директно гласувам за него, аз. Именно, то това е, той. Аз обещавам повече, не аз налагам мнението. Не се... Да. Тя просто съм приел нещата в роля, защото... Дидо е по-такъв, по-лидерен според мен заради това. Аз го правя... Аз... Ако има някой друг изявен лидер, аз това ще се мълча. Аз... Не, не, аз просто го казвам. Да казвам, че почувствам. Добре. Аз съм нещо открит. Аз с тебе нямам абсолютно никакъв проблем. Супер ми е с тебе, дори на духовните неща, като говориш, нямам проблем. Аз ще пия дори в чупената чаша. А, не, не, Дидо, да ама аз съм мъж кумче, бе. Ама се пива, бат персинце. Номинациите бяха доста неочаквани, но според мен бяха доста справедливи резултатите за номинациите. Доста тежички, но много справедливи. Малко съм негативно, емоционално разтързана от... разтърсена от тези номинации. Аз обичам да номинирам. Елиминациите са ужасно нещо. Смятам, че минаха добре. Аз очаквах, че Анджи ще си тръгне. Даже аз смятах, че още миналия път ще си тръгне. Лично за мен минаха доста емоционално, тъй като отпадна човека, с който се сближих най-ново. Днеска номинациите бяха доста тежки, искам да кажа. Аз не го очаквах, но в никакъв случай мислех, че просто ще имам по-късна битка. Отново се случи това, което аз успях да предвидя. Буквално екзекутирахме Анджи. Бях се намислила така или иначе, защото наистина много зле ми влияеше психически. Тя просто всяваше излишно напрежение в къщата, сред абсолютно всички участници. Тя си го предизвика всичкото това, което се случи. Лошото наистина при нея беше, че се оправдава с лошото си детство. Има по-лоши съдби от нейната. Тя е буря от емоции и на много хора това им влияе негативно. Смятам, че са правилни с начин на мислене, който те имат, защото тя просто много се различава. Знаете, че хората, които казват истината, не са удобни. Аз може би съм един от малкото хора, които не се скараха въобще с Анджи. Ще ми липсва ли? Най-вероятно да, тя се беше лудетина по нейния си начин. Имахме си наши моменти, но пък сега някой трябва да отпада. На мен със сигурност ще ми липсва, защото готви много хубаво. Ще ми липсва по един начин, те първо ще разберем. Не смятам, че ще ми липсва, по-скоро ще ми е странно, че е тихо. Да ми липсва, силно казано, някак някой човек да ти липсва, като го познаваш една седмица. Не смятам, че ще ми липсва Анджи, защото аз не съм си говорил с нея, тъй като комуникацията с нея ме натоварваше доста повече от некомуникацията, от липсата на такава. И ние имахме един разговор, който се скарахме с този разговор, защото аз си помолих, тъй като на предната номинация ми каже, що не ми ги кажеш ти работи в очите. И аз реших сега втория път да ги кажа в очите. И аз си казах, да ти кажа нещо и почна да ми обяснява някакви работи. И аз викам, аз не съм дошъл ти да ми се обясняваш, аз съм дошъл аз да ти кажа нещо пък. Твоето мнение си, твой проблем, смисъл. И аз съм се привързала към тебе, аз много се радвам и по това, което визирах, искам да ти кажа, че смятам, че ти си единственият човек от къща, с когото бих общувала. След виж, това. Не се променяй, бъди такава. Няма да се променя за никогото и да аз се харесвам такава, каквато съм и никой не може да ме промени. Бъди такава, как се боря, всеки води своите битки, всеки си има, ако искам ще снимам, колкото си искам, кой откъде. Виж, бъди такава, каквато си, не позволява никой да те променя. Никой няма да ме промени, ако си мислиш, че някой ще ме промени. Слушай вътрешния си глас и само нагоре. Защото знам, че можеш много и ще постигнеш много и... Де да се настройваш, чу ли? Добре. Защото на мен само за тебе ми е гадно, честно казано. Защото нали знаеш, че си следващ. Само да ти кажа. Що така мислиш? Защото тук в тази къща истинските хора не се оценяват. Оценяват са простащината, селянията и дволичието. Ти не се вписваш в нито една графа. Ти си много повече от това, което са другите тук. Надявам се, аз пак ти казвам, визирах само единствено теб.
за това, че бих имала отношения, не дей да се таковаш. Извинявай, ако си почувствала. Не, аз с тебе смятам, че имам след къщата имаш и ти какво да ми помогнеш, ти ми каза днес. Винаги му разчиташ. Да. Спокойно, няма искам проблем, да се това чувстваш, е игра. Да, но не искам по никакъв начин да се чувстваш отритната или по някакъв начин... Не, аз не съм отритната. Просто средата не е тази, която... Да, разбирам, но това е. Щом съм мазели в тази продукция, смятам, че съм заслужила достатъчно да съм тук. Показва, че имаш много добро лице. И това е нещо, което не всеки притежава и е нещо, което ти можеш да се протежеш с него. Да, тъкушно, благодаря ти. Просто искам да се погрижиш за себе си. Благодаря ти, спокойно, няма проблем. По твоя начин, по който... Както и да е, това си е моят начин, аз няма да променя нещата, с които занимаваме. Имаш казва от това, с Алекс? Не, мога да са. Отивам да си махна топката в гърдите. Гърлото. Ето към от гърлото. Аз от фалшиви прегръдки нужда нямам, така че да, няма нужда и да ми помагаш. Принцип. Честно казвам. Сигурна не си? Да. Габи? Няма така душички. Айде станете малко се поправиш, ще видим после. За теб ми е имало гадно. Ти не се вписваш, ти си много повече долу хората, разбираш? Не го приемай като... Не, аз го приемам като комплимент, даш. Това е комплимент. Гордей са със себе си. Ти не си за тук. Ти си за много по... хай левел. Казвам, ще се радвам да учим на почивка за едно. Ти би те обещала си ми. И сега като тръгнеш, ще последвам в Инстаграм. Ако можеш, утре ми върни. Ако искаш, да, искам да поддържам комуникация с теб, защото имам много да науча от теб. И като цяло мене, ако питаш всеки ден от къща, трябва да учи от теб, не да те номинира. Те не знаят си много как да комуникират с мене. Те са селяни. Това е. Селяни. А ти не си. Ще се видим после. А внимавай, защото ти само да ти кажа, че... И тая емоционалност, която много хората обвинява за нея, това е нещото, което аз най-много харесах в теб, че си. Такава душичка, емоция и ти не се страхуваш да я покажеш. Не, аз съм си аз. Това е... Ни от селфи стилай, дай! Сори, мотори! Айде, мила, не искам да се разстройваш и ти. Всичко е точно. Пак ти казвам, аз ще радвам да имам комуникация с теб. Окей? Ти си прекрасна. Изиграй си картите правилно, имаш възможност. Не искам сега да говоря пред камера и микрофон. Умна си, завърти нещата в твоя полза. Можеш. Не е късно, да знаеш. Никой от тук не може да стъпи от жените. И аз включително не може да си стъпи на туалета и на държание. И на етикет. Защото за една жена е много важно да има етикет. И аз затова ти казах, искам да комуникирам с теб. Защото аз имам нужда от някои неща, които ти може да ме научиш. Аз с радост ще го направя. Да, относно етикет, относно държание като дама. Пък това аз какво си снимам? Ще го снимам още на тройна цена. Така съм решила. Примерът на Перси с родителите му, да си го заври в газа. Не знам какъв пример ще даде на детето си и как ще го запита, но не е мой проблем. Беше чудесна екзекуция. Кое? Аз ли? Санчи днеска беше чудесна екзекуция, по принцип. Аз съм също не. Знам, че момичите ме гадно заправят. Беше най-добрият пример, който можехме да дадем и го направихме, демонстрирайки в крайният път. Те за това са вкарали. Макар и Котарака, той не го прави това тук. Не си показва задника, не ходи да прави простоти. Смисъл, момчето се държи даже на моменти ми е гадно, защото знам как се държали с него. И аз съм закрещал момчета, които се държали така с тях в училище. Не се базикам. Ме ми е много жал. Аз казах, че едно циганче, където ритахме с едно циганче на времето в квартала, 10 на 10 те го бяха циганче, букук и го подритваха, той бичакът беше много добър. И аз ме много ми стана жал. В футбол? Махленски квартал. Ще защитиш. Еми, просто е така и така. Знам, че в училище му казвали такива работи. А нашите неща са в рамките на базик, аз когато слезам от базик, не е нищо. Не съм се призвивани ми, окей. Ама, готвен си.
Да, Котарако, няма ядове. Не, просто се сетих за някакви неща, които са ядове. Няма ядове, стана мило. Не, превъзмогаш. Ба, Котарако е велик човек, в принцип. Да, ба, Котарако. Бе, те не е вели между другото. Мене много ми харесва начинът, по който вие подхождате към него и как се държите, защото наистина аз разбирам, има супер много такива български мъже, които нали не са окей с хората, нали, които харесват същия пол и така нататък. Да, но е много важно, че въпреки вашите предразсъдъци, не се държите зле с него. Това е супер. Тук, ако аз се държах лошо с тях, те ще да се държат лошо с мене. Но аз смятам за добър човек и няма какво да се държа. Си говорих с Дидо и аз му споделих, че нали, не съм имал много голям контакт с мъже, ми е леко трудно. После с Перси обсъждахме някакви неща. Той ми каза, че ме харесва, че съм готин човек и това ми стана много мило. Всички бяха много милички към мене. Споделих си там някакви неща от миналото. Те ме разпрегръщаха, сипаха ми винце. Беше много сладко и аз просто така си поплаках. Аз за визитката съм си казал, че не ги харесвам, бе, човек. Смисъл, от мене се очакваше, от мене се очакваше да го номинирам пред седмица. Да, и сега. Да. Въпросът е там, че аз първо познавам хората, после ги съдам. Аз съм също мнение. Да. Сем е так, с кой си ляга и какво прави, това си него работа. Въпросът е да като ми хареса, като човек не се тавра. Са, колагин не би го приел наистина, пак казвам. Да, с това държание не би го приел. Неговото поведение съвсем лично, защото това не е неговата персона. Той си е човек, братле, не парадира, не вика постоянно някакви такива намеци да пуска, разбираш. Ама аз не се смятам за нещо по-различно. В смисъл такъв, аз се смятам за обикновен човек. Това, че не, защото мъжи, просто това... масата хора приема хомосексуалистите като колагин. Разбираш, да, той така е наложено от медиите. Да, че вие сте такива. Аз познавам, аз съм работил толкова време с едно момче, което е гей. Този човек ми услужваше. Ходеше да ми купува, ходеше като на смяна, бех барман, той беше сервитьор, ходеше ми купува ядене до нас, ами много се разбирах с него. Светли бако няма ядове. Примерно искам да ви кажа, че аз с LGBT там това общество, аз не общувам. Аз съм много далеч от тази. Ами, че го правиш, защото те демонстрират само това, което не е окей. Да, според мен е само в ущърп на хората, които са в него, защото те демонстрират нещо, което е съвсем различно. И не знам, според мен всички хора, колкото и имаш някакви предразсъдъци, първо трябва да видиш човека и след това да го съдиш. Защото... Аз това направих една седмица с колежката горе, но тя не мога да ме приеме. В смисъл, това са такива елементарни манипулационни изказвания от сорта. Много ми беше трудно действа. Ти не знаеш аз колко съм преживял. Да. Добре. На колко? На 20 години ли? Извинявай. Питай баща ми колко преживява или майка ми. От кое се каза? От много хора. Не видя ли кой ме номинира? Хората дет най-малко очаквах. И то за какви доводи, брат. Добре, кажи ми имена. Леонор, Рони. Да се пазвам. Рони, никога не си мислех, че някога ще спомени аз какво си снимам най-милото и какво не си снимам. Внимавай! После като излезеш, та чакам, наистина та чакам да се видя извън къщата. Направи си изводи. С всеки изминал заминат човек си прави изводи, чули? Добре. Наистина го прави. Добре. И внимавай! Много внимавай! Много ще ми е тъпо без тази човек, каната ми сега. Е, сега започва играта. Е, сега започва, да. Сега ще видиш какво става. Аз даже не мога пирам, че не е толкова тъпо. Не дей да се разстройваш, защото на мен ме е гадно за тебе и за Габи, между другото, дай шанс на Габи, мамка му. Ще й дам. Дай шанс, човек. Перси, внимавай. Аз ти казах още ден първи, в който останахме близки. Внимай с този човек. Не е искрен, не е честен, не е себе си. Не знам жена му, като го гледа, дали ще е горда с него, как се отнася към една жена. Но наистина се надявам да изучат това и така нататък. В цяла България искам да го видят. Това нещо. Рони, примерно. И Леонор. На Рони изказването за моето мило, което се снимам, че тя има живот труден, не мога да ми стъпи толкова на моя живот. Това, което аз съм минала. Това, че тя е живяла в дом за сираци, не я прави жертва. И аз съм живяла в домове. И още къде ли не. Чувствам се добре. Радвам се, че доста хора си показаха лицето, ако трябва да бъда честна.
защото хора, които им бърсах сълзи, с които сме се смяли и сме били заедно, сме си говорили, ме номинираха. Относно номинациите, които чух по собствен адрес, аз очаквах абсолютно всичко да чуя, ако трябва да бъда честна. Аз знам техния проблем какъв беше, това беше моята работа. Смятам, че показах на много голяма част от моята аудитория, че реално аз не съм само обвивка, че съм човек, че имам душа и че не съм толкова просто, за колкото ме мислят всички. Относно номинацията на Перси, понеже той беше така доста, доста изчерпателен, аз от селяни не се обиждам, няма как да ме засегне едно селско поведение. Реално той не знам на какво ще научи своето дете, не ме интересува. Неговите подхвърления спрямо мен бяха доста грозни, наистина се надявам да ги излъчат, защото така ще се види реално кой какъв човек е, кой колко струва и кой колко се преструва. Смятам, че аз показах всичко и най-доброто от себе си. Със сигурност няма да ми липсва селенията, обидите, псовните, които чувам постоянно. В смисъл, това е нон-стоп 24 часа псовни, ругатни, обиди. Понеже изкарвам пари, може би някак се комплексират от това нещо. Както вече споменах, Перси. Най-вече. Моя фаворит за победител в къщата определено е Томас, понеже виждам, че той е много добър играч, стратег е, мълчи, наблюдава и мисля, че той ще стигне определено до финал, както и Дидо. Дидо също е много силен играч, но като гледам, иска да го елиминират вече и смятам, че от следващата седмица, от моето заминаване, ще го започнат и него. Нюцел, потивай, дай! Хора, чао! Чао! Чакай, няма ли да... Чакай, бе, нали имаме изпращане? Ще имаме изпращане 100%. Няма нужда. Нека да не го спазим този път, този ритуал. Чао. Чакам, така ти излежеш, чуем? Не са бързай, не. Мацко, ело. Айде. Живи, здраво, горе главата, чули? А! И това е оферта за BMW, за аудитова служи. Ви няма да машините, спокойно. Не се надявайте на празно. Оле, Боже. Айде. Чао, Анди. Айде, Боже. Чакам да ви звъниш като пешо. Зелен план, че беше доста драматично. Очаквах, както при първата елиминация, пак да се сблъгуваме с нея всичко, но може би тя не е искала, не знам, може би тя беше малко обидена, за което не го разбирам, понеже аз ако изляза. Това е играта, края на играта, чао на всички. Няма лоши чувства, поне към, от мен към останалите. Тя май малко имаше лоши чувства. Май остана малко недоразбрана. Всеки се намира поуката от опита в тази къща, затова сме влязли всички, както и аз. Никой не е перфектен. Е, няма какво да си казваме, брат. Не, вижте, няма смисъл, брат. Аз не се харесвам с този човек, няма смисъл да съм доличен на ходя, беше ми приятно. Също, аз не мога да го правя това, брат. Или се харесвам си човек, или се харесвам. Това е, то няма как всеки човек да ти хареса и аз не очаквам всеки човек да ме хареса. Най-добре. Е, може да знахам това. Айде, ти видя ли експанжа? Ей, на здраве, гапче. Няма да пиеме с една страна. Ето, прави, готова. Готова интригата, готова. На здраве, на здраве. На здраве, на здраве. Още един по-малко. Време е и за ново разпределение на отборите. И с това битка, която ще определи кои ще са на елиминации. Гарантирано. Аз заказах. Няма как да няма сцена, където казваме чао. Гаранция, Франция, мама. Зелени кумбата гоши. Разделихме се. Сега сменяме ли? А, не. Спалните? Саша, кажете, имате 5 минути да съберете багажа. На тениската ми е червена с моето име. А може ли да останем по същите легла? Ей, паде бе, турих от червени отбор. Ей, кумба, пак сме един отбор, бе, моето. Добре, добре. Аз не искам да се отмаквам, що? Дидо, бе. Нормално е случи това, бе, какво? Колкото има на отделни места. Дидо, да. Ама вие, само да кажа нещо. Да, има. Само да кажа нещо. Ще останете в сърцето ми зелен отбор. Яшала! Айде! Яме си! Психо! 3, 2, 1! Психо!
На това си друг отборен за това, че не събуждам. Обърках се, извинявам се. Не, не, не. Абе, трябва ли да се преместиме така? Е, аре, утре, айде, утре. Давай на три. Давай КПД на три. Две, три. КПД! Ах, майко. Така. Сега, искате ли как да го направим? А няма да го говоря, аз че казах ти пак да взема лидерската позиция. Не бе, давай, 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 давай. Давай, скажи мнение. Сега, първо, дайте се разделим. Разделете се кой отбор да видим къде сме горе-долу сега разпределени, в кои спални да правим най-малко местене. Именно, има това ми идеята, защото в отбори сме по дома. Местиме ще има най-малко местене. А, да, да, да. Ти не си с нас. Да, да, където кажеш, да. Марианов, ти с нас. Ами където остава, аз там. Алекс, ела, ела. Да, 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 да. Така. Сега, ние с червения отбор бяхме, ние сме двама човека в червената стая, вие сте в отделни стаи. А да, аз съм в да. Така, ви в момента в коя стая спит най-много? Вече сме сини. Знам, чакай, чакай, знам. Да, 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 да. Томас и Габи отивате при тях. Те отиват в нас при червената стая, вие отивате в другата. А защо да не вие да отидете при тях? Защото сме го решили. Партийно не. Така да също идва с вас. Айде, айде, правим го. Поправим. Аз харесвам супер на отбора си, няма да кажем, че го харесвам повече от предишния, въпреки че е така. Мисля, че отбора ни ще покаже доста добри резултати. Много добре сме разпределени, смятам, че е равностойно. На битките ще е много интересно, защото всички ще даваме всичко от себе, ще стане много яко. Смятам, че отбора ни е доста силен, надявам се да ги победим другите. О, супер са моите отбори, смисъл аз това го очаквах. Това е първата манипулация от ваша страна, напълно нормално е. Сега се опитвате да ни скарате един вид с другите хора. По никакъв начин няма ни повлияете, пак ви казвам. Супер ми се струва, бях сигурна, че ще размените, така ще направите малко рукади. Всички са сложени така, че аз номинирах котенцето, Алекс номинира мен, Марианов номинира котенцето, котенцето номинира Марианов. Така че стана една преплитанка. Другите отбори са по същия начин. Всичко е долен план за драма, инсинуация и апшамали. Да знаеш, Алекс, да. На тебе ти давам и гардероба на вест, който целият е соборен. Да, аз си ги нареда и сега. Давай, дай да мина да нося и аз. Но само и виж психологията на нея каква е. Аз като казах в началото, че сме малко те поступили с Веска, защото ние наистина малко те поступихме с нея. Номинациите нашите беха, ние не говорим с нея, тръгвай си. В смисъл беха тъпи. Аз мислех Томас и Анджела да номинирам, но не очаквах да има номинация толкова рано сутринта и буквално забих тотално. И сега си го казах, да? И тя вика, вижте го, той не обича жените един вид и ги мачка. В смисъл, какво общо има това бе за едно шибано, за една шибана номинация? Ако утре номинирам него или тебе, какво и ти мене, ксе тази бе, бата? Да. Ако не съм направил нещо. Аз не ми се разсърдила, да. Абсолютно. Еми, защото в момента на мен също ще ми е трудно. Еми, няма кой. Няма кой. Да. Като стане 8 човек, кой ще номинираш? Да, и всички са харесвам. Да, и си говорим по цял ден. Да. И накрая, айде номинация от нищото. Да. Еми, номинираш някой, това е. Да. Който и да е. Тъпото е, че трябва да имаш адекватна аргументация. Еми, ще измислиш. Да. Ще си измислиш просто. Просто си смучи от пръстите. Анджело, обаче искам да ви кажем чао. Тя не искаше. Не искаше да ни каже чао. Не. На никой. Е, на него му каза. Да, бе. Да. Тръгна ли? Тръгна. Да, бе. И не каза чао? Е, каза чао, ма... Каза, ама на много малко хора. И на мен не каза чао. Е, ти беше в зона. Верно. Тя не искаше и изпращане. Разсърди се. Разсърди ли си? Да. Вече има нови отбори. И човек по-малко. Анджела беше изгонена и сериозно нокаутирана с думи от Перси. Очаквайте къщата на инфлуенсерите в четвъртък, а после в събота подкаст, когато Анджела ще ни е на гости и ще си каже. Напишете в коментарите кого подкрепяте в конфликта, породил се между Анджела и Перси и заслужаваше ли тя да си тръгне. Ще се видим, когато се видим. Чао! В следващия епизод ще видите. Здравейте, драги инфлуенсери! Добре дошли на нощната битка в Пловдив Плаза Мол. Сега внимавай, да. 1013 е това. Имаме един безапелационен победител.